красиво. Нас е така изглежда. Какво е, не знам, но се надявам да разкажеш. Това, Гала, са две от най-любимите неща на кралицата, тъй като, по принцип, не знам дали знаеш, тя тъй като обича много храни, но не е голямо фуди, много обича шоколад. Тя е шокохолик. Обожава черен шоколад и винаги, когато има в менюто нещо с черен шоколад, винаги я яла адски много. Затова е единият десерт, който сме направили днеска, е този шоколадов перфектен пай. Казва се перфект шампай, мога да го кажем съвършен. А, вижте, който е точно с много хубав. Да. И добре, ще направим също така традиционни кралски сконс. Това са тези английски бисквитки, които се режат. С чая се сервират тези ли? С чая, след обяд се сервират винаги. Да. И се поднасят със сладко и едно coated cream, което няма буквален превод на български, защото се произвежда само в Англия. Какво представлява? Това е нещо като, как ти го обясня, като каймак, но по-скоро като сметана, която остава да ферментира. Да се пресече и се произвежда само там, в Корнуел, и няма износ в света. Само там може да се консумира, защото е с много кратък срок на годност. Така че аз нямам такова нещо. Тук ще използвам крема сирене. А я само да видя, бисквитката се разрязва на две? Бисквитката или... се разрязва на две и вътре по принцип се маже с сметана. Всяко половинките. И сладко, сладко. Да. Използвам сладко от ягоди, тъй като това е било едно от любимите сладка на кралицата. И английския чай. Разбира се. Да. Задължително вдигаме и чайката. Пием. Защото сладкото се е правило от ягоди, които са брали в двора. Така че, две са доста интересни рецепти. С коя започваме? Ще започнем първо с пая, тъй като малко повече неща има към него. За него ще направим първо основата. Имаме една готова тук, така че са няколко стъпки. Най-важното нещо е родливо маслено тесто си правиме. Прави се с брашно, бакпулвер, захар, масло на купчета, което е студено. Всичко се смесва, докато стане на една хубава пясъчна текстура. Така. За да може после да добавим малко сметана. Но съвсем малко, две лъжички и един жълтък. Колкото да си стане като тесто ли? За да стане като тесто. Само че да ти кажа, аз почнах другата рецепта в момента. Обърках купчета, защото едва ли купчета с маслено тесто. Ние не разбрахме. Да. Аз го усетих грешката. А усети ли? Мене и Берта ми приличаха на парчета бял шоколад. И за другата ни трябва същото тесто. Ами да, но е малко по-различно. Добре, нека да започнем тогава с бисквитките. Тъй съм почнал. Те са ми по-симпатични. Съставките са същите. Добре. Защото и двете имат много масло. Какво да ви кажа? Интересното, между другото, че кралицата, като заговорих за бисквитките, винаги обичава тези бисквитки да ги яде, независимо къде ходи в страната и в света. Така че тя просто, независимо дали ще е в Австралия, дали ще е в Германия, в Америка. Как се казваха, пак ми кажи? Сконс се казват. Е карва винаги да ги приготвят, когато е било 5 часа след обяд в Англия. Време за английския чай. Добре, а знаеш ли, понеже английския чай, освен с бисквитки, нали се сервира с едни малки сандвичи, такива да, с най-различни, но с обикновен хляб ли са или при тях да, има нещо по-особено? Да, това също е много, много любимо ядене на кралицата. Това са пени сандвичи, които са общо заето две филийки хляб. Да. Посредата са намазани с масло и сладко и просто са изрязани без коричката. Тя не обичава коричката. И ги яде с чайчето отново. Наско, ти си като личен готвач на кралицата. Сменято и. Така, добавяме двете яйца. И тук имам бътърмилк или те наречената мътеница, но може да си направите с прясно мляко и малко лимон. Разбърхаме всичко. Оказва се, че Наско ни казва, че кралицата много обича дивеч. Така че аз се наймам да осигуря дивеч, а ти да приготвиш рецепт. Добре. Унази пържолите с соса с уиски. Да, и аз съм за тия пържоли. По принцип, че кралицата въобще не е претенциозна. Тя много често ежедневната и храна е била пиле с салата или риба с салата, да, с панак. Здравословно. Не обича много да яде. Претенциозна. Те виртуози ги приготвят тези неща. Ами, ние се избирам. Ма Наско наистина така говори, сякаш всеки ден е готвил за кралицата. Ето това е тестото. Не трябва да го месиме много. Прибираме го в хладилника да стегне. Имам вече едно готово. То много стегнало, Наско. Те и после стяга. После стяга още. Да. За да може самото масло, което сме го бъркали, да стегне. Сега. Ма така, че ние са стъпливата, гледай. Да. Разточваме с малко брашно. На около 2 см и половина.
Само ти кажа днес, че може би само до бисквитките ще успеем, защото не знам. Еми, защото се си мисля, че няма да ни стигне. Това много сложно ми изглежда с шоколада. И кое е сложното? Много е лесно. Еми, с шоколада ми се вижда, че да е по-сложна рецепта и повече време ще отнема. Нищо да е, ти си ги направи да видим те как се правят. Така. Трябва допълнително ще ни покажеш. Ето така, на такава дебелина горе-долу. Имаме една тавичка с хартия за печене. И с ринг изрязваме кръчки. Изрязваме си бисквитки, може да си ги изрежем ринкче, може да е сърце, може да е коронка. Да. Звездичка. Звездичка. Колко време се пекат? Важното е след като ги разрежеме, да ги предем в хладилник отново за половин час. След това ги намазваме с малко жълтък и сметана. Ето тук има малко разбити. Чироми, така както казваш. Пак се пак стяга. Ето така. Да. И печеме за 10 минути на 180 градуса. Добре, давай сега да видиме. Нагоре ни долу. Правим си отново основата за тестото, но ако нямаме време, аз имам вече готовото тесто. Добре, давай готовото ти каза, слага специална... Не, тук не беше сметана специална. Не, просто две лъжички за... сметана. Да. Готовото тесто от хладилника. То просто, също. Да. Разточваме си го в една форма, изпичаме го с някакви тежести. Аз използвах боб с хартия просто. Да. Може да използвате, има специални тежести, продават, може и леща. Внимавайте с боб, защото аз съм правила така и слага се боб вътре за момчета, ако не знаете, за да не се вдига и да става кадраво, да стои плътно. И след това този боб си го прибрах в един плик и съм забрала, че съм го пекла и се опитах след известно време към и боб, я да сваря един боб. Беше... Много интересно. Не беше интересно, просто никога не се свари. Оставаме го да изстине и продължаваме с плънката. Плънката имам 4 яйца и 3 жълтъка, които съм разбил с пудра захар. Около 190 грама. Трябва да се получи такава пухкава смес. След това отделно съм си разтопил шоколад и масло. Черен шоколад. Черен шоколад, разбира се. Който започваме да добавяме бавно към яйцата. Сега как да не се пресече? Няма да се пресече, защото добавям бавно. Ага. И той е разтопен на водна баня. Само ще вметна точно, че шоколад се топи на водна баня, защото този ден Дарис теше да подпали къщата и искаш да си разтопи шоколад в микровълновата. Добре, че аз да, бях на място. Аз съм разтапал даже и пластмасова купа по този начин. Така че имайте го предвид. Как се разтапа от шоколада, от температурата, която развива? Ми служи за 3 минути един шоколад с пластмасова купичка и ще видиш. Аз с мед така съм си играл, ама Стефан да не слуша, че ще ми се разсърди. Да, водна баня сам, подчертавам. Ти щом супа леща на разтопи блендера. Не бях, аз си го е разтопи, защо винаги? Пак игава шоколада всъщност, като се замислиш, то е плод. В смисъл, идва от растение. Така че, шоколада. И какво от това? Еми, здравословно е. Той шоколада, ако е черен, наистина какаото има изключителни ползи за... Той е много полезен, да. Въпросът е, че ние го миксираме с каквото ни падне, завтра, за да ни стане вкусничка. Това е нашата плънка за пая. Изсипваме я. Крем, пак. Ами аз мисля, че вътре трябва да е пухкаво. Моля? Пухкаво ли става вътре? Ами да. Това нещо се пече за 15 минути на 180 градуса. Аз си само плънката да беше... Искаш да кажеш, Назя, че това ще стегне и ще стане като онова нещо там? Да. Изпичаме го, изваждаме го, оставаме го да изтине. Вътре като суфление, растича ли се или не? Не, не, не. Стабилно си, дай сега ще го разрежа да ти покажа. Абе, не е като да не знае какво да хапва кралицата. Тя ако не е знаела. Обича да си огажда поне от към сладко. Как ти казах, тя е шокохолик. Дай по един кралицата да хапне. Аз също, аз много обичам шоколад. И до 96-ти с твоите диети, Роми, виждаш ли? Да, ще взема да почнем и аз да ям всичко. Ами, Роми... О, виждам шоколада по ножа и направо... Да, може няколко парченца да отрежеш. Леле. Страхотно е, да. Виждаш, че не се разтича, но е хубаво, мазно. Виждам, да. И е много вкусно. Но ти си на диета и няма да опиташ. Не, това може да и обяда само. Или ако искаш, може да опиташ, айде. Всички искат да опитат. Да, обещаеш да не ми объркваш името вече. Наско, аз никога не съм ти объркал името. Така е. Нали? Няма, с Криси казахме, че няма да го бъркаме, докато когато започнеш да ни готвиш и солени рецепти. Да. Добре, обещавам следващия път, няма да готвя нищо сладко и съм сигурен, че половината екип ще бъдат много разочаровани. Не, може и сладко, разбираш. Може и сладко. Да, просто да имаш много солено.
искаме да има солено, разбираш и каква е битката. Разбирам. Но, дай, кой иска да опита нещо? Роми. Аз. Роми искам, защото тя много обича такива глутенови работи. Да. Да. Ама тя този сезон е обещала да ми аз да си взема думите обратно. Ама... Защо? Това е кралско. Добре. Лакомство. Жори, искаш ли да ни правиш компания? Знам, че искаш. Веднага. Стига с тия почки. Вече идва зима. Няма кой да ги гледа. Наско, аз и от другото мога да опитам. Как е? Това са бисквити. Кралско ли е? Чудно е. Да, дай на Юлката да опита тогава от Пая. Ние с Криси ще погледаме. Да. Кралски бисквит. И ще се усмихнем на зрителите. Хубави рецепти показа Наско. Ние сме готови не да опитваме. С Криси готови сме да приключим днешното предаване. Не, не го отпадна. Ще бъдем тук заедно.